уважаеми зрители на Диема Спорт и добре дошли на националния стадион Васил Левски в столицата, където ни очаква безспорният матч номер 1 в българския футбол. Матч, който носи много повече от 3 точки, така ще бъде и днес за 158 път в първенството Левски срещу ЦСКА. Сблъсък от 11-я кръг в ФФБет Лига, който може да даде някои отговори на много въпроси, макар и да говорим за твърде ранна фаза от шампионата. Да, със сигурност е твърде рано да говорим за открояването на един от двата отбора като основен конкурент за шампионската титла, като основен претендент да свали Лудогорец от трона, но особено при евентуална победа на ЦСКА. Това би следвало да са червените, тъй като в момента те имат аванс от 7 точки пред Левски в класирането. Да, с мач повече, но все пак солиден аванс. 22 точки за ЦСКА спечелени в 8 мача срещу 15 за Левски от 7 двубоя, които сините, водени от Станимир Стоилов, са изиграли до този момент в първенството. Трето и девето място, респективно, за двата гранда преди началото на кръга, които днес се срещат за четвърти път в рамките на календарната година. След 2 нулеви равенства през пролетта за първенство, в най-емоционалния, в най-посетения от много години на сам матч в България, Левски спечели с 1-0 финала за националната купа преди точно 4 месеца и по този начин се домогна до първи трофей от много-много години насам. Съвсем логично, именно онзи двобой ще бъде отправна точка за Стоилов и компания, докато в първото си вечно дерби, поне у нас, Саша Илич ще се надява на доста повече в градивен план от червените. Предразходни условия за футбол, около 15 градуса температура на въздуха, слънчево време. Да, може би вятърът е малко по-силен, но това надали ще повлияе на качеството на матча. Така че със сигурност може да очакваме един много качествен, може би на моменти напрегнат, но със сигурност интригуващ двубой между сини и червени. Повече от 3 години и половина изминаха от последната победа на символичния домакин днес Левски срещу големия съперник. 10 последователни срещи в шампионата, в които сините така и не стигат до победата при 6 равенства и 4 загуби, като ЦСКА запази вратата си без допуснат гол в цели 7 от тези 10 случая, така че със сигурност Саша Илич ще се надява тенденцията да се запази. Съдийска бригада от Варна за този двубой. Драгомир Драганов, един от топ арбитрите ни начело. Димо Вълчев и Христо Хаджийски ще му помагат. Четвърти съдия Ивайло Ненков. За ВАР отговарят Красен Георгиев и Мирослав Иванов. Дойде ред и на стартовите състави. По 3 промени за Станимир Стоилов и Саша Илич. Какво избира 55-годишния Хаско Лия Стоилов на вратата с капитанската лента и номер 1. Застава Пламен Андреев, пред него от дясно наляво в защита 2 Жереми Петрис, 5 Келиан Вандеркап, 33 Хосе Кордоба и 6 Цунами в халфовата линия, 8 Андриан Краев, 30 Филип Кръстев и 7 Георги Миланов, а триото в предни позиции оформят 18 Роналдо, 10 Ивелин Попов и 17 Уелтън Фелипе. Юрген Матай и Пламен Андреев до съдийската бригада в определяне на това, кой ще изпълнява началния удар и кой ще напада в ляво или в дясно през първата част. Така изглеждат 11-те на Илич. С номер 1 Густаво Босато е под рамката. 19 Иван Турицов, 2 капитана Юрген Матай, 4 Мено Кох и 5 Брадли Деноер изграждат защитната четворка пред бразилския страж. 21 Амос Юга и 15 Тибо Вион ще бъдат в сърцето на халфовата линия. Малко пред тях 7 Джонатан Линце, двата фланга, 27 Маурисио Гарсес и 11 Лазар Туфекджич, напред с номер 30 Далда Бамба. Пет
Предимството по трибуните ще бъде за сините, тъй като за първи път от много години сам няма да видим толкова атрактивно противоборство. А причината е бойкотът на ядрото от фенове в сектор Г, който многократно в последните вече няколко месеца изрази недоволството от управлението на клуба, но въпреки това червените ще могат да се оповават на сериозна подкрепа и от споменатия сектор Г, и от сектор В на националния стадион Васил Левски. Стана въпрос за тези три промени, които и Стоилов, и Илич правят. Разбира се, най-голямата липса в синия лагер е свързана с контузията на гамбийския национален защитник Сонко Сундберг. Патрик Габриел Галчев и Илиан Стефанов пък отстъпват местата си на Жереми Петрис и Уелтън. Роналдо пък на мястото на Сонко Сундберг. Променена е формацията, с която Стоилов ще играе днес. Начален съдийски сигнал на Драгомир Драганов да си пожелаем приятни минути с блъсъка от 11-я кръг в ФФБ лига между Левски и ЦСКА. В ефира на Диема Спорт за вас коментира Георги Славчев. Филип Кръстев се ориентира най-добре в близост до лявата крайна линия. След това не успя да насочи добре топката към Уелтън и това ще бъде първи тъч за ЦСКА. Иван Торицов ще изпълнява и ще изчака малко по-добро движение от Амос Юга. Справиха се по някакъв начин червените, но пък отново първата и втората топка е овладяна от сините. Миланов търси зад гърба на Юрген Мата и Евелин Попов. Това е твърде амбициозно от синята седмица. Евелин Попов беше титуляр и срещу Локомотив София, и преди това срещу Арда. Трети пореден двубой за дългогодишния национал на България като титуляр, което издава все по-доброто му физическо състояние след контузията, получена в средата на юни. Само 3 победи в 10 мача срещу ЦСКА като наставник на Левски за Станимир Стоилов и със сигурност опитният треньор ще иска след днешния ден тази статистика да се промени в негова полза, докато стана въпрос първо вечно дерби на България за Саша Илич. Внимание обаче към това, което Жереми Петрис може да направи. От много изгодна позиция не се получи отиграването на френския краен бранител на Левски. Удар от вратата на Босатов. Саша Илич призна, че наличието на доста повече български футболисти в стартовия състав на Левски ще бъде и би могло по-точно да бъде предимство за сините, но пък опита до голяма степен на страната на ЦСКА. Топката сякаш напусна чертанията на игралното поле. Решението на Драгомир Драганов е за удар от вратата, въпреки че част от стадиона и по-конкретно от синята част от стадиона си помисля, че решението на Драганов е за наказателен удар, но категорично там Филипе пропусна топката от, изпусна топката от своя контрол и тя излезе с пълния си обем зад крайната линия, т.е. аут от вратата на Босато. Иначе споменатите три промени за Саша Илич спрямо домакинството, спечелено с 2 на 0 на Славия, включват две промени в защитната линия. Мено Кох заменил Енес Махмутович и в онзи двубой сега започва до Юрген Матай, докато Християн Петров отстъпва мястото си на брат Диденойер. Една промяна в офанзивното каре. Станислав Шопов е на резервната скамейка за сметка на едно от новите попълнения, норвежецът Джонатан Линдсет. А споменавайки новите попълнения, трябва да кажем, че и тримата привлечени в червения лагер в последните часове на трансферния прозорец — Жираир Шагоян от Армения, Марселино Кареасо от Колумбия и Симеон Александров, който вече е младежки национал на България — са извън групата. Все още е твърде рано за техен дебют, докато новото попълнение на Левски — Абдулахи Шеху, национална Нигерия, вчера игра за дублиращия тим, но
и там е твърде рано да говорим за появата му в мъжкия отбор на Левски. Денойер. Добро движение без топка от Бамба. Той обаче не успя да я насочи достатъчно добре към сръбския си колега в ляво, Лазар Туфекджич. Голям избор за Саш Илич на двата фланга. Станислав Шопов, когато гледаме най-често в дясно от началото на сезона, макар и да имаше спорадични изяви зад гърба на централния нападател, както и Брайан Морено, един от най-резултатните футболисти в червено от началото на кампанията, са на резервната скамейка. Там е централния нападател от Кинес на Зон. Изборът на 44 годишната легенда на Партизан Белград обаче се свежда до Маурисио Гарсес и Лазар Туфекджич по двата фланга. Бихме могли в отделни епизоди от матча да наблюдаваме и Джонатан Линцет, най-вече в ляво. Туфекджич да влиза в ролята на типичния номер 10, но номинално така ще изглежда тримата зад гърба на Далда Бамба. От дясно Гарсес, от ляво Туфекджич, Линцет зад Бамба. Роналдо с глава. Добре свали топката в краката на Евелин Попов. Хитър финт на Уелтън, който има възможност да комбинира с Филип Кръстев. Лошо за отиграването обаче на Уелтън. Това беше огромна възможност за сините. Густаво Босато много майсторски, много хладнокръвно разчете ситуацията, но категорично тук паса на Уелтън трябваше да бъде по-встрани. Трябваше да бъде малко по-лек, за да може Кръстев да стреля от движение с левия крак. Цунами изпревари Гарсес, двама южноамериканци, двама бразилци в тази зона на терена. Ще бъде горещо и там. Именно Цунами сега към Уелтън, изпреварен от Мено Кох. Трис отнема чисто. Туфекджич остава на земята. Няма сигнал от Драганов. Веднага Филип Кръстев погледна в дясно, където Роналдо очакваше евентуален пас от национална на България. След това Георги Миланов опита да отклони за Ивелин Попов. Роналдо в битка с Юрген Матеш. Ще помогне и Брадли Денойер. Все пак Роналдо измъква топката. Георги Миланов с добър първоначален финт срещу Туфекджич. След това Денойер помага, за да спре синята атака. Кордоба. Краев се справя с трима футболисти на съперника, стреля с левия крак неточно, след като преди това Хосе Кордоба в опит по-скоро да се освободи от топката, стреля от над 45 метра, така или иначе първи по-сериозен удар към вратата на Босато. Със все по-голямо самочувствие действа в завършващата фаза на играта Андриан Краев след головете, които вкара в последните няколко кръга при гостуването на Ботев Враца и при домакинството на Арда. Загубата с 2 на 3 в последния кръг от Локомотив София обаче малко или много спря великолепната серия на Левски в шампионата от 5 последователни победи без допуснат гол. ЦСКА пък влиза в дербито в още по-добра серия от 6 последователни успеха. Вион. Първи епизод от матча в 9-та минута, в който ЦСКА се задържа малко по-трайно, с малко повече хора в половината на съперника. Това веднага води до оживление от секторите, към които напада ЦСКА през първото полувреме. ВГ. Линцет. Нямаше как да се справи с трима футболисти на съперника, седмицата на червените, и това ще бъде тъч, който Ендерсон Цунами ще изпълнява.
Вион и Линцет владяха центъра, след това паса на Йога към Бамба не се получи по най-добрия начин. Не се получи по най-добрия начин и идеята на Роналдо да извежда Жереми Петрис в дясно до Феджич. Чиста позиция на брат Иденойер, остър шпагат в краката му от Жереми Петрис. Доста рисково действие на французина. Супер агресивен, но чист шпагат. Искат се отплати и топката е в ръцете на капитана Пламен Андреев. Запазва титулярна позиция Андреев, въпреки леките колебания срещу Локомотив София при споменатата загуба с 2 на 3 преди 8 дни в Надежда. Отново отработената комбинация Торицов в краката на Юга, тогава когато ЦСКА трябва да изнася с странично хвърляне. Сега още един път Уелтън срещу Торицов. Това се очертава като един от важните сблъсъци от индивидуално естество по терена. За сега Уелтън го печели. Влиза в наказателното поле. Може ли Евелин Попов да стреля? Отказа се от подобно нещо. Попов, спасяване на Босато след удара на Роналдо. Флага на Димо Вълчев остава долу, т.е. това беше най-добрата възможност за Левски от началото на двобоя. Още веднъж Уелтън в нейната основа, след като се справи на два пъти с Иван Торицов. Миланов. По-свободна роля за Георги Миланов спрямо Андриан Краев и Филип Кръстев от началото на двобоя. Съвсем логично. Бихме могли да спорим дали това, което Левски предлага в атака, изглежда като 4-3-3 или 4-2-3-1. Това няма чак такова значение. Значение има хубавия пас на Евелин Попов към Роналдо, но може би логично на фона на десетките пропуски, които бразилецът прави от началото на сезона и тези само 3 гола, само 2 гола всъщност в всички турнири. Самочувствието му е малко по-ниско и това води до подобни пропуснати чисти ситуации. Филип Кръстев изпълни свободния удар в краката обаче на Маурисио Гарсес. След това Торицов чисти силно напред. Категорично може да кажем, след изминаването на 11 минути футбол, Левски е по-агресивният, по-настоятелният отбор от началото на двобоя. Чистата позиция на Роналдо видна и от това повторение. Мата и Юга последователно уверени във въздуха. Топката стига до Кордоба, който без излишни рискове я връща към линията на червената отбрана. Роналдо добре залъга. Брат Иденойер, имаше ли задържане на нидерландския крайен защитник на ЦСКА? Очевидно да, и това ще бъде още един свободен удар. Разбира се, по-опитните футболисти в синьо в ухото на Драгомир Драганов, искайки картон преди малко за Мата и сега Иденойер. Драганов обаче като цяло привърженик на по-свободната игра и привърженик на това да не се прибързва с картоните, за сега се въздържа от официални предупреждения, което поне за сега изглежда правилния подход. Отново Кръстев, този път смени начина, по който изпълнява отсечен пас към Андриан Краев, който успя да остави топката в игра. Кръстев за Попов. Попов обаче срещу двама. Финт срещу Деноер. Там и Туфекджич помага. Няма сигнал за нарушение. Няма сигнал за нарушение и сега, което означава, че Филип Кръстев е в наказателното поле. Още една добра възможност за Левски. Още един път червените се справят. Сега пък те претендират за това, че не е отсъден фаул в тяхна полза след това, което се случи с брат Деноер. Още веднъж пробива на Кръстев. В правилната зона пусна топката Кръстев, само че ситуацията сякаш се разви твърде бързо за неговите съотборници и те не атакуваха линията на вратарското поле. Петрис ще изпълнява страничното хвърляне силно на главата на Юрген Матай. Остава Босато. Не би следвало да има проблеми тук. Точно така. Още веднъж стълкновението между Петрис и Деноер. По-скоро с топката успя да играе Жереми Петрис тук.
Още веднъж отлична работа на Тибо Виони и Амосио Га в дефензивен план. След това паса в предни позиции е факт, само че Ван дер Кап на по-добра позиция от Далда Бамба и още един удар от вратата на Пламен Андреев. Очертава се в последните няколко мача ето този човек, Далда Бамба, като предпочитания избор от Саша Илич за централен нападател. Победен гол срещу Спартак Варна. Гол и в европейските клубни турнири за Бамба, така че може би логично предпочетен и днес пред Дюкенс на зона. Още един път топката в последната третина на игрището от гледна точка на Левски. Още един път Жереми Петрис спрян от Юрген Матай. Сега обаче атаката в синьо продължава. Ивелин Попов на наказателното поле справи се с двама футболисти на съперника. Попов и печели ъгъл удар, което води до оживление по трибуните. По-настоятелни при играта за първа и втора топка. Футболистите на Стоилов от началото на двобой. Това дава видим резултат. Редят се една след друга ситуациите, които Левски обаче не може да завърши по най-добрия начин. Тук категорично чиста игра на Матай. Нямаше кой знае какви претенции от сините. Филип Кръстев за топката. Страхотно центриране на Кръстев, само че отново ЦСКА се справя в защитен план. И сега вече ще има главоболия за Пламен Андреев, защото Хосе Кордова сбърка и това е отлична ситуация за гол. Топка към Лазар Туфекчич, който се позабави след това. Автогол и 1-0 за ЦСКА. Червените излизат напред в резултата. Комична изява в синята отбрана. Още от началните мигове, когато Хосе Кордова не успя да изчисти. Радостта е за червените. Саша Илич също знае, че това е гол, който може да обърне хода на двобоя, който до този момент поне вървеше категорично в полза на Левски. Не случайно камерите следят Хосе Кордова. На два пъти не се справи по най-добрия начин панамския национал. Изглеждаше така, сякаш се забавиха червените с разгръщането на атаката. Паса към Лазар Туфекчич от Маурисио Гарсес дойде в последния възможен момент, защото стотно от секундата по-късно и сърбинът щеше да бъде в положение на засада. Ситуацията изглежда чиста. Пламен Андреев много добре скъси дистанцията. Първо късмет за Туфекчич след рикошета в него, след това късмет за ЦСКА цялостно с това, което Хосе Кордова направи. Тази топка се чисти нагоре. Да, отстрани е лесно, но това със сигурност са А и Б в играта на всеки един централен защитник. Изрази притеснение Станимир Стоилов от липсата на Сонко Сунберг. Видя се колко тежка може да бъде тя и срещу Локомотив София. Вижда се и в конкретно тази ситуация. Само че има засада на Туфекчич. Това е решението на съдийската бригада. Радост като при гол и то съвсем логично от сините привърженици. Стана въпрос, че Маурисио Гарсес се позабави малко. Изглеждаше така, сякаш се на една линия Кордова и Туфекчич. Това обаче явно не е било така. Чакаме, разбира се, и потвърждение от компютърната графика. Миланов. Торицов с добър премерен шпагат в краката на синята седмица.
Видяхте обещаното потвърждение. Туфекджич с, да кажем, две педи зад гърба, не на Хосе Кордоба, а на Келия Вандеркап. Миланов. Роналдо атакува линията на вратарското поле. Центрирането на седмицата обаче е твърде силно. Все пак Жереми Петрис ще догони топката. Технично назад към Ивелин Попов. Елегантен финт срещу Туфекджич, който оставя на земята Сърбина. След това меко центриране. Филип Кръстев ще овладе избитата топка на линията на наказателното поле. Отново пойкият и Бовион обаче върши достатъчно добре своята работа и предотвратява по-сериозни проблеми за Босато. След това Цунами избива в тъч. Благодарение на сантиметри, Левски се измъкна сух от първата критична ситуация пред вратата на Пламен Андреев, но със сигурност това, което Хосе Кордоба направи, трябва да бъде знак на какво ще разчитат червените до голяма степен в днешния матч, или поне на какво разчитат те в първата четвърт от този матч. Сега претенции от червения щаб за нарушение на Цунами във въздуха срещу Линцет. Категоричен Драганов. Само тъч в полза на червените. Денойер в краката на Туфекджич. Ще е много важно за офанзивните футболисти на ЦСКА малко по-често да влизат в комбинация помежду си, да усетят топката, да усетят ритъма в изграждането на атаките. Връща ситуацията няколко идеи по-назад Драгомир Драганов тук за това действие на Кок срещу Уелтън, тъй като след това Попов беше в засада. Миланов. Добре върна топката към Уелтън, който търси любимата си позиция за удар с десния крак. Фък Кръстев след това тръгва на пробив срещу двама футболисти на съперника и е спрян. Въпросът е тук в засада ли е Кръстев, така или иначе той не успя да овладее топката, което означава спокойствие за червените. Продължава с претенциите Кръстев за това, което Мено Кох направи или не направи срещу него. Тук трудна топка, с която национално на България не се справи. Босато с късо изпълнение за Матай. Нидерландския капитан на ЦСКА сега тръгва на дрибъл, само че футболистите в синьо срещу него станаха трима и Евелин Попов пуска за Георги Миланов. Затворен от Юга, много важна позиция тук на Амос Юга, когато Матай тръгне напред с дрибъл. Французина да остане и да подсигури. Слънцето е в очите на Цунами, което предизвика тази грешка от синия крайен защитник, който да поправя много бързо. Дълъг пас за Миланов. Той знае къде е Евелин Попов, само че Евелин Попов сякаш не очакваше толкова добро отиграване от своя съотборник и добър приятел.
Продължава да настоява Георги Миланов веднага, когато получи топката, дори когато е с гръб към вратата на Босато, да търси извеждащо подаване към Попов зад гърба на Мено Кох или Юрген Матай. Последния сега с топката. Юга слиза малко по-ниско, за да получи. Георги Миланов е човека отговорен за Юга. Затова пазва вляво към Денойер. Петрис по-агресивен, по-настоятелен от Туфекджич, но пък тъча за ЦСКА. Краев успя да играе с глава. Топката ще е в Пламен Андреев. Сериозна битка между Мено Кох и Евелин Попов. Левски обаче отново овладява втората топка. Това се очертава вече като ярко изразена тенденция от началото на двобоя. Сините, дали по-добре ориентирани, дали по-добре позиционирани или просто с повече желание, успяват по-често да овладяват центъра. Турицов ще изпълнява тъча. Този път Тибо Вион най-близо до десния защитник на червените. Добра комбинация, но Цунами очакваше подобно действие от своя съперник и изпревари отново Маурисио Гарсес. Един от много редките случаи, в които Джонатан Линдсет играе с топката от началото на матча, и това със сигурност е проблем в градивен план за ЦСКА. Но пък от началото на престоя на Саша Илич на стадион Българска армия прави много силно впечатление ефективността, с която червените действат. Тук първа възможност пък сега за любимите статични положения на ЦСКА. Талдабамба над хитри своя опонент в тази ситуация един на един и измъква сякаш максимума. Вандеркап удържаше Кот Дивуареца, но след това Роналдо прибърза със своите действия. Футболистът с 4 асистенции от началото на сезона Тибо Вион за топката. Всяка една от тези асистенции след изпълнение на стандартна ситуация, било то свободен удар или ъглов удар. Доста ниско е отбранителната линия на Левски, което е нож 2 остриета. Да видим изпълнението на Вион. Фалцово към точката за изпълнение на Дуспа. След това Линцет от въздуха креда. Великолепно изпълнение на норвежица и късмет за Пламен Андреев, който трябваше да се оповава на късмета. Много добре пласиран за избитата топка Линцет. Наистина фантастично изпълнение. Нямаше как да хване по-добре топката седмицата на червените и още един път споменатата ефективност в действие. С една контратака ЦСКА бе на път да отбележи. С едно статично положение червените отново много близо до това да излязат в резултата. Стана въпрос за тази ключова дума в футболната игра и особено в нейния съвременен вариант. По много показатели в предни позиции ЦСКА е назад в таблицата. Дали по извеждащи пасове, дали при трибъл един на един, дали при отиграванията в наказателното поле. Бързо завърши прегледа за това, което се случи в наказателното поле. Никакъв умисъл, никакво предимство, което Вандеркап да извлече по начина, по който топката може би докосна на ръката, само че според новите правила ръката е доста разширено понятие,
в отношение на това къде. Тоест до края на ръкава топката среща ръката. Уелтън сега много добре разчете ситуацията и възможност за Левски още един път. Уелтън и Роналдо не успяват да комбинират по най-добрия начин. Може би по-остър пас от бразилеца към неговия сънародник, но така или иначе тук Босато не разчете добре своето излизане и няколко сантиметра не достигнаха на Роналдо да засече прострелното подаване на своя съотборник. Връщайки се на ефективността на червените в атака, трябва да кажем, че те действат в почти максимална ефективност, пресират в точните моменти, играят директно тогава, когато трябва, разчитат ситуацията по перфектния начин, кога топката да бъде пратена зад гърба на защитата или пък с бързи комбинации да бъде изведен човек на фланга. Видно в почти всяко едно отиграване напред за ЦСКА е всичко това. Какво да кажем пък за стандартните ситуации? 5 гола за червените след корнери. Не случайно тимът достигна до плейофния кръг в Лигата на конференциите, където дори спечели срещу Базел първият двубой. Не случайно ЦСКА от 8 мача от началото на сезона. С може би малко по-малко усилия, с може би малко по-скромна игра. Има 7 победи и 1 равенство. Ясна идеята да се търси пас зад гърба на Хосе Кордова и Келиан Вандер Кап. Видяхте преди малко как стоят нещата и по отношение на притежанието на топката. Съвсем логично на фона на това, което виждаме, категорично в полза на сините. Кръстев. Наляво за Уелтън. Отново Торицов ще трябва да разчита на помощта на Маурисио Гарсес, ако иска да се справи с Уелтън. За сега бразилецът задържа. Четирима негови съотборници на линията на наказателното поле. Прекали с индивидуалното тук Уелтън. Сега нарушение на Георги Миланов, тъй като седмицата на Левски игра с ръка. Очакваше да бъде отсъден пряк свободен удар в полза на неговия отбор Миланов. Отново слънцето сякаш заблуди цунами. Това ще бъде тъч в полза на ЦСКА и много удобен момент за червените отново да се настанят удобно в и около наказателното поле на Пламен Андреев. Нещо, което не виждаме чак толкова често от червените. Дълъг тъч в английски стил от Амос Юга, който ще последва. За Гарсес, който е отличен при играта във въздуха, бе отправено подаването на Юга. Справят се сините в отбрана. Роналдо изпревари Тибо Вион, след това ще отправи великолепно подаване към Георги Миланов, който е в наказателното поле. Пасът обаче на Миланов към Ивелин Попов е лесно разгадан от Густаво Босато и бе малко по-слаб. Нямаше засада на Миланов.
категорично нямаше и засада на Ивелин Попов. Може би тук Миланов можеше да помисли за отиграване с едно докосване. Иначе пъргавината в действията на Роналдо вкара в неприятности Тибо Вион. Кап и Кордова се справиха по някакъв начин с поредната дълга топка от Густаво Босато. Кох. Гарсес задържа и преодолява Цунами, след това преодолява и Хосе Кордова. Ще има центриране на близката града. Вандер Кап отговаряше за Далдапан Бай. Това ще бъде ъглов удар в полза на ЦСКА, след като Вандер Кап много добре реши и той да не се включва в подсигуряването, да не атакува и да не скъсява дистанцията до Гарсес, тъй като той имаше човек срещу себе си. Затвори Далдапан Бай. Много важна намеса от Вандер Кап. Ъглов удар номер едно за червените в днешната среща. Стана въпрос най-ефективният отбор в българското първенство от тази гледна точка. Левски се справя, Уелтън натиснат от Линцет и губи топката. Много добро отиграване на норвежица и там Хосе Кордова на време успява да изчисти, да застане на пътя на подаването към Маурисио Гарсес, Бамба и Туфеджич, които дебнеха за евентуални колебания. Сега великолепна техника на Линцет. Важна намеса на Андриан Краев. Няколко минути вече, в които ЦСКА за първи път от началото на мача трайно се настанява в половината на Левски. Всеки един полеви футболист на Саша Илич е в съперниковата половина. Сега вече малко спокойствие за Пламен Андреев. Много активен по принцип Иван Торицов в предни позиции. Сега заради присъствието на Уелтън той ще е ангажиран с това да внимава малко повече, да е малко по дефанзивно настроен, дори ако искате. Линцет взел по-добра позиция от Краев. Сигнал на Драганов за нарушение в централния кръг на игрището срещу състезател в червено. Бързо изпълнение от Юга. Наляво към Матайс, едно докосване. Топката вече е край лявата линия. Брадли Нойер ще я пусне по нейната дължина към Бамба. Добро овладяване на Кот Дивуареца. Вандер Кап срещу него. Роналдо бързо ще помогне на своя колега. Вандер Кап чисти в тъч. Този път няма да видим дълго изпълнение от Юга. Ще видим традиционно изпълнение от Денойер в краката на негов съотборник. Или пък не. И той дава знак, че ще хвърля силно в наказателното поле. Загръсе се топката. Андриан Краев го изпреварва. Само че Тибо Вион изпревари двама футболисти в синьо. След това центрира. Вандер Кап чисти. Игра с ръка на Мос Юга. Пряк свободен удар за Левски.
Отново Георги Миланов е цета на дългото подаване от Пламен Андреев. И отново топката е за ЦСКА, въпреки претенциите в синьо. Амос Югас с много силно хвърляне към Далда Бамба. Трябва да пазят концентрация във всеки един момент и Вандер Кап и Хосе Кордоба. Защото Амос Юга очевидно с нов прием в своите действия на два пъти изненадва съперника. Сега се опита да го направи по по-стандартен начин с удар от дистанция, по-скоро, за да завърши атаката и да даде възможност на своите съотборници да се групират в защита. Тази статистика не е случайна. Левски и ЦСКА са двата отбора, които са допуснали най-малко удари към вратата си от началото на първенството. Левски средно по 3,5 удара на матч. ЦСКА средно по малко над 5. Не са много големи шансовете на Ивелин Попов срещу двете нидерландски кули в центъра на отбраната за ЦСКА, Мено Кох и Юрген Мата. И до този момент никакви шансове за Попов да отклони топката. По-големи са шансовете, а и по-голяма е успеваемостта на Георги Миланов в това отношение. Кръстев наляво за Лайлтън Турицов, отново срещу него. Краев. Несполучливо отиграване на Краев. Не успя да оцели Филип Кръстев, който беше само на няколко метра от него. Сега много интересен диагонален пас на Тибо Вион. Петрис внимаваше за действията и за включването най-вече на Туфекджич. Приближаваме края на първото полувреме. 43 минути почти футбол на националния стадион в столицата. Матч от 11-я кръг. 158-о издание на вечното дерби на България. Левски ЦСКА 0-0. Петрис притиснат първоначално от Туфекджич, след това и от Бамба, колебания от французина, които водят до тъч в полза на червените. Порицан сега от Вандер Кап, Жереми Петрис, за това, че не изчисти топката много по-рано. Деноер. Този път късо за Вион. Топката се връща у нидерландския крайен защитник на червените. Филип Кръстев осигурява помощ на Роналдо и сега е изгодна перспектива за синя контратака. Миланов спрян от Югас. Нарушение. Не е доволен французина от решението на Драгомир Драганов. Казвам французина, но иначе Амос Юга, национал на Централната Африканска република. Цунами за Кордоба. 7 пас от Кордоба към Георги Миланов. Леко колебание там при комуникацията най-вече между Мата и Босатов. Все пак бразилецът лови.
Говорихме за много ниската резултатност последните няколко издания на вечното дерби. Две нулеви равенства през пролетта за първенство. Само един гол в финала за националната купа. Така че до известна степен логично идват и тези нули в края на първата част. Още един дълъг пас и още един път неуспешен. 60 секунди минимално добавено време на първото полувреме. Айзаков. Внимават много за диагоналните пасове и от Кох, и най-вече от Юрген Матай, Джереми Петрис и Цунами. Това отказва малко или много двамата нидерландски защитници от подобни действия. Още един път пък видяхме добре известните колебания на Густаво Босато при играта с ръка. Петрис за Краев. Петрис за Роналдо, това изглежда обещаващо, ако Роналдо успе да се справи с мата и направи го бразилеца, само че отново Иван Торицов на позиция, влязъл много навътре, много близо до колегите си от сърцевината на червената защита, за да изчисти. Няма нарушение срещу Кръстев. Пазва вляво за Бамба. Вандеркап и Петрис срещу него, само че всички забравиха за присъствието на Тофекчич, че забрави за паса да отдава Бамба или по-скоро не видя своя сръбски съотборник. Още веднъж ситуацията от преди секунди. Хубавия финт на Роналдо. Много добър в това отношение бразилеца. Това пък е играта на Амос Юга. И мигновенно развитата контратака. Говорихме за този прием от тимовете на Саши Рич. Не само от ЦСКА, и в сръбския чукарички беше така. Така или иначе последен съдийски сигнал на Драганов в хаоса около напрежението между Вандеркап и Ваба. Той не беше чутно. Нулево равенство между сини и червени след едно по време футбол на националния стадион. Следва студийна програма, след което се завръщаме в сърцето на столицата за второто по време. Уважаеми зрители на Диема Спорт, обратно на националния стадион в столицата, където гледаме 158-то издание на вечното дерби. Левски срещу ЦСКА 0-0 след 45 минути футбол, който на моменти предложи доста добри ситуации. Може би пък на моменти те не бяха доразвити по най-добрия начин. Греда, оцелена от Джонатан Линцет в средата на полувремето. Няколко отлични възможности, които Левски имаше. Но за сега, без голове, виждаме най-емоционалните, най-любопитните моменти от първата част на забавен каданс. Все Кордоба направи една доста сериозна грешка в 15-та минута, която можеше да доведе до гол. Само няколко сантиметра разделиха Лазар Тофекжич от това да спомогне за откриването на резултата. Иначе Кордоба изчисти топката в тялото на Пламен Андреев. Но така или иначе, може би трябва да се обединим около мнението, че двобоят е динамичен, бърз. Единственото, което липсва, е малко повече качество в последния пас или завършващия удар. Да се надяваме, че то ще дойде през второто полувреме, защото стана въпрос, насъбраха се през последните години доста нулеви равенства. И в днешния случай конкретно струва ми се, играта не отговаря на тези две нули, но да видим какво ще стане след почивката. Без мени в двата отбора. И докато Саша Илич е доста отявлен привърженик на ротациите вътре на игрището и конкретно от резервната скамейка, то Станимир Стоилов често прибягва само в крайен случай или в самия край на двобоите на Левски до смените. Така че може да кажем логично
Същите 22-ма, които започнаха матча, ще започнат и второто полувреме. Те са: капитана Андреев е на вратата за сините, в защита Петриз, Вандеркап, Кордоба и Цунами. В халфовата линия Краев, Кръстев и Миланов. Напред тройката оформят Роналдо, Попов и Уелтън за ЦСКА. Босато е под рамката. Торицов, капитана Матай, Кох и Денойер са в защита. Юга и Вион са двойката вътрешни полузащитници. Напред Гарсес, Линцет, Туфекджич и Бамба. Начало на второто полувреме. Сега слънцето ще е в очите на червените защитници Густаво Босато. На няколко пъти то затрудни неимоверно, най-вече Вендерсон Цунами. Без критични ситуации обаче от тази гледна точка. Вятъра също в гърба на футболистите на Левски, така че може би облагодетелствани от атмосферните условия през второто полувреме хората на Станимир Стоилов. Говорейки за страничните фактори, трябва да кажем, че може би ви направи впечатление начинът, по който изглежда тревното покритие. Ако сте пропуснали нашата студийна програма, в която тази тема беше засегната, да кажем още веднъж, третирано с химикал на местата, на които расте детелина. Това води до обезцветяването на много места, което обаче създава по-скоро естетически казус, защото иначе топката върви почти безпроблемно на тези места, в тези зони, но почти. Цунами ще изпълнява тъча късо за Кръстев. Отново бразилеца. Прекалиха с късите и бързи подавания на двамата. Така че сега Турицов е на ход за ЦСКА. Още един път сините ще опитат да пресират дълбоко в половината на съперника и успяват до известна степен да се справят с това. Най-малкото Мено Кох, поизнервен, уточнява нещо със своя капитан и партньор в центъра на отбраната Юрген Матай. Не на последно място и поради тази причина Густаво Босато се отказва от късо подаване към Кох. Затова ще има изритена топка, вярвам, към Линцет и Гарсес. Вион се ориентира най-добре, след това Андриан Краев отне чисто на Линцет и още едно диагонално подаване на Хосе Кордоба, което не се получава. Не вървят тези отигравани от панамския национал, който отново беше повикан за своята страна. Нови Стоилов на вчерашната пресконференция на дълго и на широко говори за това, че липсата на Сонко Сънберг няма как да не се отрази. То не само в дефанзивен план, но при изграждането на атаките, защото било то с дрибъл, било то с диагонални пасове. Но Сонко Сънберг е много ценен и много важен. Юрген Матай този път притиснат до стената, образно казано, от Роналдо. Още един път удар от вратата на Босато. Отново Гарсес, целта на подаването на Босато и отново Тибо Вион се ориентира най-добре за втората топка. Твърде силно си поведе Юга, извърши след това нарушение срещу Роналдо. Драганов има желанието да остави авантаж. Направи го, след това Филип Кръстев загуби чисто от червената отбрана и сега вече сигнал на Драганов за нарушение в половината на Левски. Пряк свободен удар за ЦСКА. По много тънък лед ходят някои от футболистите в червено. Имаше едно подобно задържане на Братли Денойер в хода на първото полувреме. Имаше сега и неспортсменски фаул от Мос Юга. Сега пък Ивелин Попов, струва ми се,
ще провери състоянието на Филип Кръстев, който остава да лежи на тревата. При единоборството с Вион дойдоха проблемите за национала на България, който ще бъде част от селекцията на Младен Кръстаич и за предстоящите двубои с Северна Македония и Гибралтар. Скоро момент на болка, отколкото нещо по-сериозно, но все пак да видим решението на Станимир Стоилов и неговия щаб. Иначе Филип Кръстев пострада в тази област още в края на първото полувреме при сблъсък с своя съотборник Цунами. Играта е подновена и Ога късо назад за Кок, временно Левски с 10 души на игрището. Матай наляво за Денойер. Един от малкото дълги пасове на Матай в случая към Далда Бамба. Няма нищо нередно при единоборството между Баба и Вандер Кап. Топката е в ръцете на Андреев. Филип Кръстев обратно на игрището. Пореден сблъсък между Уелтън и Иван Торицов. Това ще бъде тъч в полза на символичните гости от стадион Българска армия. Миланов искаше нарушение. Закъсня Вион, удари с бутоните в глезда на Миланов. Абсолютно логично седмицата на Левски се изнерви, а Моси Ога получава, може би, традиционния си жълт картон за оспорване на съдийско решение и влизане в пререкание с съперников футболист, но така или иначе най-важното ситуацията са официалните предупреждения и факта, че играта ще бъде подновена с тъч. По една или друга причина ритъма през второто полувреме се накъса доста. Да видим дали ще бъде възобновен в даден момент. Линцет и Краев последователно ще играят с глава. Кръстев. Отнемата му е топката от Линцет. Веднага Бамба за Вион, само че тук Гарсес и Вион не се разбраха по най-добрия начин и топката отново се връща в притежание на сините. Нямаше претенции от Кръстев, абсолютно чисто действа Линцет, който прави много добро впечатление не само с това, което има като визия за играта, когато топката е в краката му, но и тогава, когато трябва да се пресира, да се отнема и да се подава на няколко метра, било то настрани или назад. Попов се ориентира най-добре за избитата от Матай топка, след това се забави с продължението на атаката в дясно към Петрис, който сега ще трябва да наваксва в дефензивен план. Взе по-добра позиция от Линцет. И още един път, много бързо, ЦСКА губи притежанието на топката. Тъч в полза на Левски. Андреев не без помощта и на вятъра много силно напред към Роналдо, само че никакъв шанс за бразилица да остави топката в игра.
Мата измъква топката от Ивелин Попов. След това Брадли Деноер силно напред към Гарсес. Той е в битка с Цунами. Това също се очерта като изразено индивидуално съперничество по игрището. Другия най-ярък дуел може би между Иван Турицов и Уелтън. Матай спокойно за Деноер сега. Дълга топка отново към Гарсесо и отново Цунами изпреварва своя сънародник. Много добър отскок, много добра работа при играта във въздуха. Има Цунами, още един път демонстрира това. Петрис не сполучи с опита да изведе Роналдо. Отново отлична работа в дефанзивен план на всеки един в червено, който отговаря за подсигуряването. А тук вече ще има жълт картон, задържане на Андриан Краев срещу Тибо Вион. Не срещу Тибо Вион, моля да бъда извинен, а срещу Лазар Туфекджич. Пас по-скоро по широчината на игрището, отколкото по диагонала към Турицов. След това още веднъж Цунами надиграва Гарсес, само че въпреки че ситуацията стана пред погледа на страничния арбитър Димо Вълчев, той не видя рикошета, за който Цунами претендираше в крака на Гарсес. Позабави се малко включването на Елян Стефанов в игра, но явно то ще се случи при следващото прекъсване на играта. Указания за Георги Миланов от Станимир Стоилов, които ме навеждат на мисълта, че най-вероятно Илян Стефанов ще замени Филип Кръстев, а след това Миланов ще трябва да влезе малко по-близо до Андриан Краев и да слезе малко по-назад. Смяната е факт. Големият герой от турнира за Купата на България и по-конкретно от финала срещу ЦСКА на този стадион преди малко повече от 4 месеца Илян Стефанов игра. Да видим как ще бъде пренаредена синята атака след появата на бившия футболист на Локомотив София. През това време Юрген Матай с добра идея за този диагонален пас, само че с по-неудобния ляв крак, което направи топката невъзможна и за Турицов, и за Гарсес. Стефанов. Вион отново измъква топката в центъра, предпочете по-сигурната комбинация назад с Кох. Босато също залага на отиграване с минимална доза риск, само че отново Цунами надиграва Гарсес във въздуха. Линцет. През Матай топката е наляво към Деноер, който ще остави в игра поне временно, само че Роналдо е на по-добра позиция.
Петри силно напред към Ивелин Попов, само че отново Мосюга по-добре пласиран, по-добре ориентиран в ситуацията. И още един път Петри силно напред, този път вече с крак. И отново Матай. В последните 10-12 минути застрашително двобоя започва да прилича на последните два сблъсъка за първенство, че дори и на финала за Купата на България. Мачове изобилстващи от много нерви, от много накъсвания на играта и от много грешки. Понамалиха предимството на своя опонент спрямо ситуацията в средата на първото полувреме червените. Тогава параметрите се движаха в диапазона 68-70 за Левски. Сега вече близо до пълния паритет. Първа смяна и за Саша Илич, Лазар Туфекджич. Може да кажем до голяма степен очаквано. Отстъпва мястото си на Брайан Морено. Въпреки, че играе преимуществено като резерва, Брайан Морено вече с 3 гола в българското първенство. Колумбийският футболист ще вземе позицията на Маурисио Гарсес на десния фланг, докато самият Гарсес ще се премести отляво. Говорейки за накъсания ритъм на матча, множеството нарушения през второто по време и така нататък, сега стигаме и до това. Струва ми се удачен момент за малко цифри. Говорихме в началото на двобоя за факта, че ЦСКА е на само една крачка от рекордната си серия от 11 мача без загуба за първенство, която датира от средата на 50-те години на миналия век. Настоящата започна в края на сезон 2018-12 на 20 април с, познайте, нулево равенство. От тогава 10 последователни мача, в които Левски така и не стига до победа срещу големия съперник. Отново уточняваме за шампионат. Силният вятър сега идва на помощ. Бързо се разсея димната завеса над националния стадион. Затова най-вероятно всеки момент ще чуем и сигналът на Драгомир Драганов, който ще даде възможност на Мено Кок да поднови игровите действия. Иначе удобен момент в тези 3 минути, в които футбол не се игра, Станимир Стоилов и Саша Илич да дадат съответните тактически указания след включването на Елиан Стефанов от едната страна и на Брайан Морено от другата.
Николай Михайлов, Нейтан Олдър, Патрик Габриел Галчев, Асен Митков и Марин Петков на разположение за Стоилов. Димитър Евтимов е резервният вратар на Илич, Юкен Назон, Станислав Шопов, Джеферсон, Християн Петров и Енес Махмутович. И изборът, който остава на разположение на Илич. Най-сетне топката отново в игра. Роналдо успява да свали за Илян Стефанов, който веднага е насочи към Ивелин Попов. Сега засада на Бамба и още един път играта е спряна. Линцет фаулира в гръб Миланов. Попов овладява в последната третина на игрището. Миланов очаква пас от своя колега. Чак сега Попов отклонява наляво. Само че футболистите на ЦСКА станаха твърде много, но Драганов връща ситуацията няколко секунди по-рано, когато очевидно е имало нарушение срещу Попов от Мосиога, който просто неспортсменски го изблъска в гръб, разчитайки, че може би ще мине между капките. Мено Кох също подсигури там и седейки от мястото, на което Драганов поставя топката за изпълнението на прекия свободен удар. Някъде между фалът на Юга и посягането на Кох. Това няма кой знае какво значение. На по-малко от метър се развиха двете ситуации, така че много изгоден шанс в отсъствието на Филип Кръстев за Георги Миланов. Точен от пряк свободен удар срещу Локомотив София Миланов. Кръстев пък вкара гол от подобна ситуация на Хебър. Разбира се, и Ивелин Попов сред кандидатите за това изпълнение. Цунами също се приближава до Попов, но надали при наличието на Миланов и Попов, бразилецът ще има възможност да покаже с какъв удар следия крак разполага. Така че сега много важна задача за Густаво Гусато и червената стена да се справи с изпълнението. Очевидно на Попов удар във вратарския гъл, без проблеми за Гусато, който избива в корнер. Позабравихме, що е то точен удар. Ивелин Попов го напомня с това изпълнение, което обаче не хвана неподготвен Босато. Не се впечатляват съдиите от това, което Миланов показва, че е бил замерен с предмет. Разбира се, логично за мач между ЦСКА и Левски. На близката града изпраща топката Миланов. Сега ще има възможност за удар от Хосе Кордоба. А сега ще има възможност за обещаваща червена контратака. Жереми Петрис временно бе единствен в задно поле, само че Андриан Краев и Уелтън много бързо се върнаха и все пак напрежението остава до наказателното поле на Андреев. Мека топка на линията на вратарското поле. Бамба засича с глава, но не точно. Най-сетне е малко футбол на националния стадион. Първо изпълнението на Попов, след това спасяването на Босато и контратаката в червено. Thank you.
Отново колебания в синята отбрана. Хосе Кордоба първоначално остави топката за Андреев. Келиан Вандеркап съкрати дистанцията до мястото, в което бе отправено подаването в червено, изчисти в тъч. Торицов за Линцет. Двойното подаване е факт. Цунами ще затвори Иван Торицов и резултатът от всичко това ще бъде голфудър, макар и Торицов и Линцет да претендират за игра с ръка на Цунами. Нямаше къде повече да прибере ръката бразилеца тук и бе оцелен от буквално един метър от Торицов. Втори корнер за червените. Стана въпрос на няколко пъти вече. Най-силното оръжие на ЦСКА от началото на сезона и в Европа и у нас. Пламен Андреев предвидливо съкрати дистанцията до точката за изпълнение на Дуспе. Лови топката, подхвана началото на контрадействие с този пас към Роналдо. Четирима на двама от гледна точка на Левски. Велин Попов може и да стреля. За сега се засуетява Попов и ударът му е блокиран от безгрешния Линцет. Много бързо развито контранападение в синьо след като Пламен Андреев майсторски разчети ситуацията и пусна топката няколко метра пред Роналдо. След намесата на Линцет, само тъч в полза на сините. Стефанов ще стреля от тупор в тялото на Амос Юга. Отново свеждат до минимум проблемите за собствения си вратар червените с героични изяви, блокирайки шутове в синьо. Попов за топката в отсъствието на Филип Кръстев. Тибо Вион охранява зоната на близката града и чисти. Игра с ръка на футболист в синьо, въпреки че Уелтън посочва рамото си, така или иначе Драганов категоричен. Пряк свободен удар за ЦСКА. Торицов. Брайан Морено. Двойно подаване между колумбиеца и Вион. Кок за Матай. Стефанов може да изведе Ивелин Попов на чиста позиция. Вместо това малко по-лег пас и въпреки това проблемите за Босато са на лице. Добре затворен от Мено Кок тук бе Илян Стефанов, а и бразилския страж на червените излезе на време. Много интересно е решението на Саша Илич да размени местата в центъра на отбраната на Мено Кох и Юрген Матай, защото от самото начало на това партньорство Матай беше дясно стоящия централен бранител. Мено Кох играеше вляво. Очевидно вижданията на Илич са малко по-различни. Тук категорична игра с ръка на Брадли Деновер. Това ще бъде жълт картон за нидерландския краен бранител на червените. Дюкенс на зон ще бъде следващия ход на Саша Илич от резервната скамейка. Пета минута на двобоя. Левски ЦСКА 0-0. Оживление в последните 10-12 минути на националния стадион, след като от началото на втората част имаше предимно накъсване на играта. Попов най-вероятно не оцели топката по най-добрия начин. Няма друго обяснение. Матай предпочете да чисти напред вместо да връща към Босато. Още един тъч за Левски, още едно силно хвърляне от Цунами. Още един път червения капитан пред и над всички. В
хладнокръвно отиграване на Вандер Кап, свали с гърди за Пламен Андреев. След това Кордоба силно по дължината на игрището към Илиан Стефанов, който не е бил задържан от Менуков достатъчно, за да получи свободен удар. Момента на втората смяна за ЦСКА. Дюкенс на зона на мястото на Далда Бамба. Абсолютно логично с оглед и на това, което Саша Илич предприема в последните няколко мача. Независимо кой е титуляр измежду на зони Бамба. Другият влиза някъде около 60-та минута. Сега малко повече време за Бамба, който изигра трети пореден матч като титуляр след гола срещу Спартак Варна, след мястото в стартовите 11 срещу Славия. Сега около 20 минути за Назон, защото спомняте си, пиротехниката от сектор Б доведе до спиране на играта за около 3 минути. Тя е подновена, Турицов получава от Вион, отново французина. Търси позиция за центриране, вместо това се получи пас към Джонатан Минцет и още един път Юрген Матай ще трябва да чисти силно напред. Добре се справиха Георги Миланов и Андриан Краев с организацията на тази атака. Стефанов за Попов. 4-4. Стефанов с добро поемане, само че брат Деновер влезе много майсторски. Това обаче ще бъде 1-0 за Левски. Илиан Стефанов се възползва от това колебание в червената отбрана и извежда сините напред 12 минути преди края на матча. Безпомощен Густаво Босато след това, което се получи, може би като колебание. Брадли Деноер влезе за добре, за да подсигури там своите партньори в центъра на отбраната. Но след това рикошета направи топката много лесна, много удобна за Илиан Стефанов, който естествено нямаше как да сбърка. Тук тънък и важен решаващ, дори момент може да кажем дали Ивелин Попов е играл с топката при това единоборство, което се получи между него и брат Деновер. Имаше... Стана въпрос и огромна доза късмет за Илиан Стефанов. Наобиколен от много футболисти в червено, главния съдия Драгомир Драганов. Естествено, тук нещата опират до това дали е имало докосване на топката от Ивелин Попов и беше ли в неправомерна позиция Илиан Стефанов. Междувременно човек от щаба на ЦСКА пострада от бомбичката, отправена от сектора към тази зона. Ще се позабави малко прегледа на тази ситуация, тъй като стана въпрос. Момента е много деликатен. Голът очевидно е потвърден. Сега още един път Илиан Стефанов отправя призиви за повече подкрепа, както и в финала за Купата на България. И сега Илиан Стефанов се очертава като големия герой за Левски. Веднага атака в червено и много добър момент за Маурисио Гарсес, който се размина на педя стопката. Пламен Андреев веднага скъси дистанцията и се възползва от това, че бразилецът не я засече, не я поведе.
Най-сетне беше на път да сработи идеята на Саша Илич с тези пасове зад гърба на синята отбрана, само че малко не достигна на Грасес. Миланов уверен във въздуха. Роналдо много по-бърз от Денойер. Хубав пас към далечния край на наказателното поле. Уелтън прави резултата 2-0. Още една светкавична контратака в синьо и още един път резултата е топка във вратата на Густаво Босато. Мълниеносен двоен удар по амбициите на Саша Илич и червените фенове. Най-вече от тези 11, които са в момента на игрището за сръбския треньор. Великолепен пас на Роналдо. Как се стигна до тази ситуация? Върната топка струва ми се от Линцет. Разчиташе, че там ще има негов съотборник. От движение с едно докосване. Уелтън матира Густаво Босато. Тибо Виона, не Линцет, върна тази топка. Стана въпрос на няколко пъти за по-високата скорост, която притежава Роналдо спрямо Брадли Деновер, а и Юрген Матай, който нямаше как да подсигури. Мено Кок също нямаше какво да направи, просто защото подаването на единия бразилец към другия беше впечатляващо. Още една смяна за Станимир Стоилов. Новоизлюпеният мъжки национал на България Марин Петков ще се появи на игрището. А през това време ЦСКА няма да се откаже от това да търси най-малкото и хаотичен натиск, защото именно с подобни изритвания на топката червените в секундата след първия получен гол имаха възможност да стигнат до голова ситуация. Ивелин Попов ще е човека, който ще отстъпи мястото си на Марин Петков, а през това време още един път Босато късо за Ков и отново един от двамата нидерландски централни защитници е принуден да рита силно напред. Турицов с добра изява в дефанзивен първо, а след това и в офанзивен план. И още един път топката с известна доза късмет ще стигне до Уелтън. От втора позиция четирима футболисти в сини очакват пас от бразилеца, който действа индивидуално и търси далечния гол. Това е традиционния запазения подход от Уелтън. Играта продължава. Мос Юга и негов съотборник на игрището. Иван Турицов сякаш пострада при този сблъсък между Уелтън, Юга и Турицов. Надхитрени на двамата червени от футболиста в сино. И отново Босато и отново силно напред. Този път Маурисио Грасес се ориентира по най-добрия начин. Топка в краката на Дюкенс на зон. Търси пространство за удар хаитянския национал, само че той е блокиран и след това отново сините се понасят напред. Краев. Петрис. Няма нарушение срещу Петрис. На зон продължава да действа индивидуално, просто защото нямаше достатъчна подкрепа пред себе си. Ван дер Кап по-добре пласиран. Все пак тъч в полза на ЦСКА. Дойде и момента за смените. Ивелин Попов отстъпва мястото си на Марин Петков, докато Станислав Шопов ще е футболиста в червено и бяло, който ще се появи на терена.
Тибо Вион отстъпва мястото си на Шопов. Стана въпрос около 10 минути на разположение за Станислав Шопов да покаже на какво е способен в градивен план. Лошо поемане на зон. Нарушение срещу Марин Петков на Юрген Мата и удобен момент за Левски да успокои нещата, да спечели дори някоя друга секунда. Денойер в краката на Краев, той към Петрис, отново Краев. Сега вече с 2 гола аванс в резултата полузащитниците и всъщност всички футболисти в синьо ще играят с още по-голямо самочувствие и хладнокръвие. Проблеми в коляното за Жереми Петрис в последните няколко седмици. Започна от първата минута днес и хвърли доста усилия. Сега може би по-скоро говорим за схващане. А Иван Торицов ще получи жълт картон. Знае много добре какво направи Торицов. Извинява се и на главния съдия. Сега ще се извини и на Уелтън. Призна вината си национала на България. Да не кажем, че това би могло да бъде повече от жълт картон. Стана въпрос. Мисля, че това е точната формулировка. Това може да бъде повече от жълт картон и очевидно ще бъде. Лакътят е свит, използване като оръжие. С умисъл действа тук Торицов в лицето на Уелтън. Може би има първенства, в които това действие на Торицов подлежи на тълкование. Тук обаче струва ми се Драганов ще промени решението си и ще изгони с директен червен картон българския национал, който стана въпрос още в утрешния ден, ще се присъедини към лагер сбора на Младен Кръстаич. Продължават нервите край страничната линия, този път с участието на част от щаба на Левски и на червения капитан Юрген Матай. Да, червеният картон е отменен и ще бъде заменен, жълтият картон е отменен и ще бъде заменен с червен. Минути ще бъде минималното добавено време, назначено от Драгомир Драганов. Абсолютно логично, предвид и димките, предвид накъсания двубой през второто по време и предвид този момент с Торицов и Уелтън. Измъкна добре топката, след това Югай, той с поспаднала концентрация и трябва да кажем мотивация след втория гол на Левски
не успява да се справи в центъра, така както го правеше при резултат 0 на 0. Морено отново. Денойер. Матай. Добре, се открива в центъра на терена Станислав Шопов, за да получи след това малко по-остър пас, отколкото му се искаше на Маурисио Гарсес, и това води до грешката при овладяването на бразилеца. Размениха позиции сега хората зад Дюкенес на зон. Линцет леко вляво, Морено зад деветката на червените, Гарсес дясно. След няколко минути ще бъде озаконена първата победа на Левски във вечното дерби от 2019 година насам. И първата победа на Станимир Стоилов във вечното дерби от 2007 насам, когато през април водени от Стоилов Левски триумфира над водени от Стойчо Младенов ЦСКА с 1 на 0. Петрис загуби единоборството с Линцет. Добро двойно подаване между норвежица и Матай. Отново капитана на ЦСКА сега. И отново към Линцет, само че топката стигна до Назон, който не успя да комбинира с Морено. Гарсес заигра като десен краен защитник след изгонването на Торицов. И Шопов подсигурява Уелтън. Сега нарушение на Кордова срещу Брайан Морено. Няма да изпращат двамата си централни защитници Кох и Матай червените в наказателното поле на Андреев при този пряк свободен удар. Вместо това късо и угаса Шопов. През Кох топката стига до Матай. И отново Матай. Юга. Силно напред към Линцет, който много добре продължи с глава към Брайан Морено, изпревари и Петрис и Андреев. Морено само че успя да реагира синия капитан и вратар Пламен Андреев в тази ситуация. Много хладнокръвно, въпреки че бе изпреварен от своя съперник. Много умно. Интелигентно отиграване на Линцет, който знаеше в коя зона да изпрати топката. Само че твърде късно червените стигат до може би най-добрата си ситуация през второто полувреме. Ще ви върна към средата на първата част, когато първо автогол на Андреев бе отменен заради засада на Туфекджич. След това и към гредата на Линцет в 28-та минута. Денойер надигран от Роналдо, но трябва да кажем, че наистина устрема амбицията на ЦСКА след втория гол и още повече след червения картон на Торицов, тотално бе убита. Сен Митков ще се появи на мястото на Роналдо за тези 2-3 минути, които остават до края на матча. ЦСКА ще загуби за първи път през сезона.
докато Левски ще се върне на победния път след загубата с 2-3 от Локомотив София и ще се доближи потенциално на само една точка от своя съперник. Казвам потенциално, защото говорихме за това, Левски има един мач по-малко от ЦСКА. 18 ще бъдат точките в синия актив, 22 ще останат тези в червения, но ЦСКА с мач повече. Трябва да кажем, че отложените срещи на двата отбора са много коварни и много тежки. За Левски в даден момент от сезона предстоят гостувания на Славия, Черноморе и Лудогорец. За ЦСКА две срещи в Пловдив, Ботев и Локомотив. Петрис Замитков. С едно докосване Митков попита да върне топката към Петрис, само че брат Денойер, който изигра стабилен матч, пресече. Юга силно напред. Отново Брайан Морено бе целта на това подаване от бившия футболист на Люавър. И отново Левски успя да се справи много добре с спечелването и на първата, и на втората топка. Последен съдийски сигнал на Драгомир Драганов. Левски печели за първи път от 3 години и половина срещу ЦСКА. След няколко неуспешни опита сините отново печелят срещу големия съперник в шампионата. Серията от 10 последователни срещи без загуба на ЦСКА намери своя край след попадения на Илиан Стефанов в 78-та и на Роналдо Дос Сантос в 81-та. Левски стига до успех с 2-0, който изкачва сините няколко позиции напред в класирането. Твърде рано обаче да правим някакви заключения за него, тъй като има много отбори с отложени двубои. Толкова обаче за сега, дами и господа, от националния стадион. Връщаме се съвсем скоро за най-интересните отзиви. За вас коментира Георги Славчев.